Здравейте, дами и господа! Искам да ви представя една невероятно вкусна рецепта за картофени кюфтета. Да почнем с нашите картофи, които са сварени, с кората, почистени, обелени. Тук на екрана виждаме необходимите продукти: чистка чесън, малко кромитук, една глава, билско сирене, което е домашно, и магданоз. Ще използвам нещо нестандартно: самардала и кисело мляко. Галета ще ни трябва за сгъстяване. Подправки сол, черен пипер и чубрица ще ни свършат работа. Стандартното виждаме на нашия екран. Това е. После имаме нужда от брашно, яйца също. И така започваме с настърването на нашите картофи. Ето, вземаме рендето и започваме да стържиме нашите картофи. Внимаваме да не се порежеме. При мен това нещо се случи, да ви кажа на по-късен етап, и затова трябваше да взема мерки. Когато това нещо се случи, внимавайте да не попадне кръв в храната, защото това е опасно. Продължаваме да стържим нашите моркови, както виждате на екрана, и си вземаме по възможност по-дълбока купа, за да може по-лесно да ги объркаме. Ето вече тук сме приключили с настърването на нашите картофи. Както казах, взех мерки, за да обезопася продукцията. Имаме два варианта за лука: може на купчета да го нарежем или да го настържиме на рендето. Аз предпочитам да бъде настъргано, тъй като по този начин се усеща по-добре, пуска соковете си в сместа и става доста по-вкусни самите картофени кюфтета. Идва ред да се приложим билките. Ето го и нашия прекрасен магданоз. Така, събираме си го на едно място и с остър нож продължаваме да си го нарязваме на възможно по-ситно. Ето го и той. Почти сме готови и продължаваме напред. Ето следната част. Изсипваме го в нашата смес за картофените кюфтета. Продължавам с вкусяването. Прибавям с солта. Внимавам с солта, защото билското сирене е солено. Ето го и него. Начупваме го на малки парчета. Добавяме сол. Разбира се, внимаваме. Слагаме си черното пеперче, така да не се свиди, защото имаме около кило и 200 картофи. Извадите на другата суха подправка и тя е нашата прекрасна чубрица. Ето, ме обере максимално от пакета. Ето е тайната съставка, която вече не е тайна. И това е моето допълнение. Самардала. Качеството на тази подправка е много добра, откъдето я вземам, и определено се струва. Много така отваря вкуса, малко нестандартно, но повярвайте ми, няма да съжалявате с тая добавка, която виждате в момента на вашия екран. Ето и киселото мляко, което също е малко по-различно от стандартното, но няма да съжалявате също за това. Прибавям с нашите галета, прибавям близо 70 грама като за начало, и след като я объркам самата смес, ще разбера дали има нужда от още галета. Чукаме си двете яйца, за малко щяхме да ги забравим, но се усетихме на време и продължаваме напред.
Ето и последната част, която е от част от нашето вкусяване, нашата скалитка чесън. Да допълним вкуса. И ето така идва ред на грандиозното мачкане. Продължаваме с него. Сигурно около минутка-две съм я мачкал, защото искам да разпределя абсолютно навсякъде равномерно всичките подправки, млякото, галетата, навсякъде да попадне, за да може, когато едете порцията, да усещате еднакъв вкус и да я постигнем еднакъв резултат. Ето така, много добре продължаваме да бъркаме, да разпределяме абсолютно всички съставки за нашите картофени кюфтета. Ето и тя вече, нашата смес е почти готова. При мен се наложи да прибавя още малко галета, защото доста така падаше от ръката ми и беше доста редичка. Така ще продължаваме с мачкането и проверяваме с едно пробно кюфтенце да видим как се държи. Вече е добре. Така само още 2 пъти да я премесиме, за да се разпределя, да сме сигурни по-добре, че вече е готова. Ето идва ред на един трик, който ще помогне самата смес да стегне по-добре и така самите подправки да се разбият много по-приятно. Слагаме стрич фолио на нашата купа от всички страни, хубаво да я покрием, тъй като не искам да влезе лични аромати в нашата смес и идва ред да я превереме в хладилника. За 10 минути е достатъчно, тъкмо докато ни загрее олиото. Ето го и нашия тиган с олиото. Тук много важно нещо е, че хубаво да сложим мазнината толкова, колкото да покрият на половината на нашите кюфтета, за да не, първо, че да не стават много мазни и второ, че е напълно безмислено. Ето, чакаме нашата мазнина да загрее. Тук идва и да си приготвяме нещата за работа. Вижте, долу съм приготвил една тавичка с брашно. Използвам термометър, за да разбера колко градуса е мазнината, но има и друг начин, по който може да разберете, като хвърляте малко брашно в самата мазнина и да почне да твърдичи така силно. Търсиме 160 градуса поне да бъде мазнината и когато е готова и пробваме, почне да оформяте нашите кюфтета. Моите кюфтета са около 80 грама до 90. Хубаво кръгово стегнато кюфте, гледам да е равномерно, за да се оформя, да се изпържва еднакво всички страни. Когато ги овалваме кюфтетата, може да леко да се навържим с ръкавиците, да се навържим ръката, за да не полепва самата смес по нашите ръце. И така хубаво овалваме да има от всички страни и изтръскваме излишното брашно, за да не загаря самата панировка. Ето така продължаваме да оформим нашите кюфтета и вижте как изглеждат. Стараем се колкото може да бъдат размерно. Ето пак така ги овалваме брашно. Хубаво изтръскваме излишното брашно. На нас не трябва, за да образуваме нашата светиста коричка на кюфтетата. Ето вижте, нещо много важно за тях е, че не е хубаво да се препълва тигана, тъй като самата температура на олиото спада. Оттам започвате все едно да се вари самото кюфте и не може хубаво то е първоначално да жегне самата панировка и да почне да става хрупкава
и златиста, а се разпада самата смес. В противен случай, ако не е добре загрято. И затова най-добре е да не се препъват самия тиган или съдът, в който го правите. Извинявам се. Ето, продължаваме така. Аз слагам по 4 кюфтенца в тиган. Вижте как започва да твърчат самото олио. Това означава, че е загряло добре. Ето и това е последното, което ще сложа в тигана. Може да се приготвите 3-4 кюфтета вътре в брашното и да ви стоят, докато се изпържат. Те не е проблем. После само трябва да ги изтопате от излишното брашно. Ето и другото. И така. Чакаме нещо много важно. Пускайте се таймер 5 минути или гледайте часовника. Не бързаме да ги чагъркаме, да ги мърдаме, колкото и любопитни и търпеливи сме, защото няма да се получи нищо. Така че търпение трябва тук. 5 минути, поне 4-5 минути, хубаво да се пържат без да ги чувъркате, да правите за тях направо. Ето виждате как по страни на кюфтета започва да се образуват един златист цвят, което означава, че нашата панировка започва да се образува. И ето вижте как се получава това нещо. Ето, виждате ли отстрани този златист цвят. Минали са 5 минутки вече и проверявам дали е готово. Ето, вижте сега ще го обърна с металната шпателка. Внимателно. Ето, вижте как е получило хубав златист загар. Ето и нашите готови кюфтета. Погледнете. Използвам решетка, тъй като по-добре се отвиждат. Това е нашата порция. Направих сос от кисело мляко и сол и малко домашен див чесън от градината на баба. И така изглеждат нашите картофени кюфтета. Сега ще ги разчупя, за да може да видите отвътре как се държат. И да мисля, че изглеждат доста добре, доста вкусни, се разпадат и вижте как изглеждат доста сочни. Бон апетит, приятен апетит и до следващия път!